Господин Милев, какво е мястото на господин Греди Аса в българското изобразително изкуство? Ами Греди Аса е емблематично вече име, за, както за промяната така, на визуалния език още през 80-те, края на 80-те години и 90-те години, така и до сега. Той от художниците, които, как да кажа, всяка година прави отчет с изложби, една или две изложби, но всъщност това е първата му изложба, която може да кажем, че е ретроспективна. Тя е съсредоточена на една тема и всичко минава през една тема, дори метафорично, нали, пътувания, но това е първата му негова изложба с ретроспективен характер. Тоест от ранни неща, още от началото на 80-те години до буквално до последните му работи от ателието. Кои са най-интересните неща, които може да види нашия зрител тук? Ами, изложбата основно е разделена на две части. Едната е чисто графичната или рисунката, или как чрез рисунката е рисувана винаги на място, така да се каже, нали, инсито, на местата, където той е бил. От рисунката се появява живописта, т.е. имаме един такава графична, условно наречена графичен център с една мултимедия в края и от двете страни са разпределени хронологично реално неговата живопис. Пак казвам, темата е винаги основно през пътуванията. Залата, втората зала на експозицията е един своеобразен център на тази живописна и там са буквално, нали, последните работи от ателието му. Доколкото разбирам, идеята за мултимедийната част е ваша. Ми да, тя представлява всъщност един допълнителен акцент към изложбата. Това е Греди Аса, който прилиства едни безбройни рисунки в ателието си. И тя следва тази идея, че всичко идва и всичко се ражда от рисунката. Пътувания. На къде пътува господин Аса? Греди Аса е пътувал много и навсякъде. Той обича да го нарича и все по-често го нарича пътешествие, защото всъщност пътешествието не няма крайна точка и няма крайна цел. Аз го използвам повече като метафорично, в метафоричен смисъл. И проследяваме, освен през пътуванията, проследяваме основни неща в неговата живопис, т.е. от една такава ярка образност и фигуративност в ранните му работи, през до една почти абстрактна живопис на края. И в същото време тази абстрактна живопис никога не е абстрактна. Тя винаги е много конкретна. Аз имам един любим пример тук във втора зала, един прозорец с капки дъжд върху него, който на пръв поглед е една абстрактна картина, но всъщност това е напълно конкретно явление. Просто в много близък план едри капки дъжд върху прозорец, прозира завесата, пейзажа отзад и така нататък. Греди Аса е както български, то много български художник, по същия начин той е световен художник. И това е не само темите на неговото живопис, на неговото изкуство, а това е и начина на неговото изразяване. Абсолютно адекватен и абсолютно актуален.